Здравейте, граждани! Изключително е приятно в компанията на моят доста добър приятел и познат на абсолютно цялата светосиня общност, Димитър Янков, в този епизод на подкаста да коментираме всичко изминало през последния матч, именно матча на сезона между Ман Сити и Ливърпул и предстоящият двубой, реванша в Шампионска лига срещу Атлетико Мадрид в сряда вечер от 22 часа на тяхния стадион Уанда Метрополитано. Първо, здрасти, бате Мите. Здравей, Камене. Радвам се да се види. И аз така. За жалост, просто нямаш как да... Той имаше как да е, но не бяхме заедно на стадиона в изминалия матч срещу Ливърпул, но пък се обещахме да отидем заедно в Париж, така че... На финала, надявам се да бъдем голяма група. Да, имаме си вече традиция, така че трябва да я спазваме. Всяка година да финала Шампионска лига. Поне 10 години, пък след това вече ще видим какво ще стане. И 9 пъти купат, защото миналата не успяхме. Да, точно така. Не успяхме да вземем трите точки срещу Ливърпул, но смятам, че няма човек, който да не се съгласи, че играхме по-добре от тях. Аз може да, как да кажа, да обобща така нещата, че просто късметът ги покри, а на нас не ни се усмихна в тези тънки моменти, когато най-много ни трябваше. Говоря за двете греди, за тази микроскопична засада на Рахим Стърлинг, за последната минутка, по-скоро последния удар към едната от двете врати, именно този удар на Риад Махрез, който просто реши да подари топката на 10-ти ред. Но какво да се прави? Сега има и такива моменти. Важното е, че все пак не загубихме и интригата е жива. Вие като през това време беше общо събрание и гледайки от екрана, предполагам, че доста по-добре се видяла тази засада с чертането на линии. На стадиона също показаха, но ние бяхме на такива места, че доста добре се видя. Наистина беше изключително тънка. Нямаше и засада. Имаше засада на Габриел Жезус, защото и двамата тръгнаха към топката, но Рахим Стърлинг беше в чиста позиция. Сега, когато начертаха линиите, отново не бяхме така убедени. След това гледах и повторение, както всеки един предполагам, но отново така... Почти се покриваха линиите, но на телевизора се виждаше по-добре, че макар и микроскопично имаше засада. Така правят. Нали, вар, вади, чертаят на телевизора, наистина. Оказва се, че с мъничко, много мъничко, почти се покриваха двете линии, но като че ли Стърлинг беше буквално с един нокът напред. И го бяха отбелязали. Имахме повече възможности, наистина играхме достатъчно добре, за да вземем матча, но не трябва да се отричат и на първите 15 минути на второто по време. Ние даже заради рекламите успяхме да видим само повторението на гола. Тогава имах още една-две възможности, в които можеха изцяло да обърнат матча и тогава ние щяхме да сме догонващи, но първото по време наистина ги надиграхме. Определено. И вече накрая, когато изравниха, пак се вдигнаха на штурм. Последните минути заслужахме победата, но мен ме радва друго, че Ливърпул е отборът, срещу който имаме най-лош баланс в цялата си история. А последните вече 2-3 години, може би, да не кажа 4, определено играем доста по-сполучливо и като че ли сме на път да нарушим традицията. И аз ще се радвам да е така, защото скъсяваме до всички останали. Всъщност най-зле бяхме срещу Ливърпул и Арсенал, но срещу Арсенал понаваксахме до немалка степен, защото имахме колко 7, 8 или 9 поредни победи за шампионат. Мисля, че бяха 7. И отделно и за купите. Така че време е просто да почнем да обръщаме и статистиката, както беше и с Юнайтед. През най-силния период, когато ние бяхме изключително зле, те... Разликата беше около 10 победи в полза на Юнайтед, станаха около 20 и кусор. Макар че ние пък направихме една традиция в кавички лоша,
да губим на Итихат от тях последните няколко шампионата, но пък задължително ги бием на Олд Трафорд. Така че аз се радвам, че наистина вървят така нещата и даже преди това, преди да дойде Гвардиола по времето на Манчини, на Пелегрини, победите срещу Ливърпул бяха само епизодични. Докато сега се наблюдава вече една устойчива тенденция да играем все по-добре и по-добре срещу тях. А пък, ако трябва да отбележим и да бъдем наистина справедливи, това са двата най-добри отбора в Англия категорично. Може да се каже и в чак света, не мога да кажа, защото няма база за сравнение, не играят, но и в Европа два от най-добрите отбора, може би най-добрите. Така е, може би само единствено така Царско село и Локо София малко им се опират, но смятам, че ако продължат да играят така, ще особено Локо София. Особено да. Локо София, не случайно да го казвам, да. Да. Много беше интересно изказването на Джейми Карагар, който всички знаем на кой е легенда. Между другото, докато правихме обиколка на стадиона, имахме така шанса да наблюдаваме точно това изказване. Сега, естествено, нямаше как да ги чуем, бяхме по-нагоре по седалките, но бяха Джейми Карагар, беше Майка Ричардс, естествено, беше Гари Невил и Рой Кин. И изказването на Джейми Карагар просто така, думите са точно на място, защото той каза, в момента ще наблюдаваме един изключително важен матч, в който двамата най-добри менеджери, водещи най-добрите два отбора в света, ще се изправят за борбата за първото място с само една точка разлика и ние ще наблюдаваме нещо много голямо. То така и беше. И просто така ми изкачат в съзнанието разни спомени. Видяхме Яя Туре, който даваше интервю. Найджел Де Йонг също. Дори аз просто не се издържах и се провикнах Найджел, обърна се, видяни и така, дали. Имам го заснет, така че е голяма така... нали, не е особено гражданска проява, но пък бях длъжен да го направя. Дори... Напротив. Да. Само, че трябва да качите и видеа и снимки, не сте качили нищо още. Не сме качили, защото тук е редно да упомена, че Сашко, който изобщо не спи до обяд, каза, че ще направи облачно пространство, в което и четиримата, които бяхме, да качим снимки, и Йоана също, която тя пък от другъга снима, и така петимата да качим всички снимки и видеа, за да може да стане една доста добра компилация и ще отберем най-добрите моменти с видеа и така нататък. Ще направя едно специално видео, което ще бъде качено. Но просто чакаме същият хубавец Сашко. Така, той днеска също се върна от Англия, така че нека се наспи и най-вероятно утре ще ги имаме вече всички. И смятам, ще бъде интересно наистина за така феновете да се докоснат до Етихат от така, първо лице. Друго, забравих смисълта естествено, но за Джейми Карагар това беше наистина така изказване, което кореспондира с реалността. Въпреки, че Ливърпулец и там нещата малко не са точно така, както ги казват. Да, последните години категорично. Да, но пък аз се радвам, че все пак ние не загубихме и направихме почти толкова добър матч, колкото беше първият полусезон, защото онзи матч, първият полусезон 2-2 отново завършил. Първото по време просто не им дадахме абсолютно никакви шансове. Но пък второто се върнаха, както беше и този матч. Вкараха първия гол в 50-та секунда буквално. Както се казва, от съблекаванията. Наистина, Юрген Клоп си върши доста добре работата на полувремето. Шапки долу за това. И успяха да се върнат. Имаше доста мигове, в които можеше да вкараме гол, но поради една или друга причина не се случи. Няма значение това. Важното е, че все още сме една точка пред тях. Имаме по 7 мача за доизиграване, така че
Сега за дали нашата програма е по-лесна, не мога да... Не съм съгласен. Единственото, което съм почти убеден, че и двата отбора ще загубят точки до края. Просто имам... Да, и според мен е така. Ние имаме, те нали, казват, че имали мачове с Манчестър Юнайтед, с Евертън, с Тотъм, но всичките са на Анфилд. Малко или повече. Има значение, докато при нас има немалко подводни камъни. Гостуваме на Брайтън, които като че ли се посъбудиха малко, излизат от летаргията. Имаме гостуване на Улвърхемптън. Това е матч, който трябваше да играем в събота, но заради полуфинала за FA Cup ще бъде отложен и ще го вместят някъде през някои от седмиците. През работен ден. Да, само една скоба. Все още не е ясна точната дата, кога ще се изиграем да. Матч с Улвърхемптън. Суесхем, мисля, че не Уестхем, домакинстваме, Лиц играме навън. Лиц почва като че ли да излиза от дупката, а пък и трудно ще забравя това 0 на 7. Да, защото да. Точно в онзи период бяха като брашнян чувал. Инкасираха 5-6, от нас 7. Така че мачовете не са лесни и много е възможно и двата отбора да загубят точки. Въпросът е кой ще загуби по-малко. Макар че бих се радвал да спечелим всичките 7 мача до края, това ще бъде едно уникално постижение. Но пък и Ливърпул да се спечели техните 7 мача до края, тогава наистина ще стане отново. Да, ще се получи като преди 2 години, да, когато ние ги бихме с една точка. Имахме 99, те 98, а тогава свършихме 14 поредни победи. 98 на 97, но да, пак една точка и това беше една точка, да. Уникално. И така, наистина, доста ще ги заболи. Те, между другото, повече се оплакват последните години. Съдята подпирал Сити, няма ли късмет с него. Така бяха сведения, да, писанията по интернет преди матч. Така че, според мен, повече плачат незаслужено. Ние какво да кажем, като можеха да изгонят Тиаго и този, как беше номер 3. Бразилец и Фабиньо, да. Фабиньо с онзи фаул, значи направо брутален. Можеше да види червения картон директно. Тиаго наистина имаше три ситуации, в които можеше да бъде декориран. Те го декорираха само с една. Да. Нали, аз не твърда, че реферът е корумпиран в никакъв случай. Макар че отдавна известно мнението, и то не е само мое, че английските рефери са едни от най-слабите в Европа, но пък на тях никой не им прави забележки в интерес на истината, никой обструкции не прави. Нали, могат да го поразкритикуват малко, но много рядко се обжалват и червени картони, когато са резултат от очевидна грешка. Така че в общи линии съдията се постара да запази матча. Защото ако Ливърпул бяха играли второто по време, половината, човек по-малко, нямаше да е... Не знам как би се отразило на играта им. Има случаи, в които и то не е малко, в които когато станат с 10 човека, единият от отборите, в общи линии прави всичко възможно и най-рядко печели. Така е, да. Така че постара се да запази матча, да не раздава излишно картон и стараеше се да бъде така, да бъде незабележим, което пък е най-добрата атестация за един съдя, ръководил футболен матч. Но наистина играха малко по-грубо, отколкото трябва, според мен. Така е, за мен беше доста очудващо, че дори не се разгледа на ВАР дали е за червен картон влизането на Фабиньо, защото наистина беше брутален фала и поне беше редно това. Но пък за съдийството и за така слабите съдии в Англия веднага ми така изкачва в съзнанието радостната вест, че Майк Дин ще приключи своята бляскава кариера след края на сезона и така тези грешки ще поспаднат доста. Е, да, ма идват, кой знае, идват нови самурай, не се знае. Да, да, да. Те колко е наточени саби ще влязат. И това е така. Но пък, като заговори сега за отказване в края на сезона, трябва да, така с мъка да кажем, че Фернандиньо каза, че ще напусне Ман Сити след края на сезона.
иска да се пребере в Бразилия, за да завърши така своята кариера. Аз силно се надявах, ако не като играч, да остане като част от екипа на Пеп Гвардиола още след края на сезона, но явно все още му се играе, така разбирам го, напълно нормално, той има и така силата в краката си и въздуха в дробовете си, така че поне още година-две смятам, че ще продължи да играе. Още повече той каза, аз искам да играя като титуляр повече в мачове. Сега в Ман Сити няма как да се получи точно, но нека да отиде да завърши кариерата си в Бразилия, след това с отворени обятия. Смятам, че всеки един фен на Ман Сити ще го приеме обратно като част от структурата на клуба, без значение какъв пост ще заема. Смятам, че всички знаем неговите лидерски качества. В момента той е настоящият капитан на Ман Сити, чува се гласа му, има огромно влияние върху по-младите, а и не само, върху всеки един така менторства и добър е като човек, и децата му са израснали в Манчестър. Абсолютно всичко. Просто един така шоколадов манкюня на Кубо, така да го определя. Да. Не, уникален играч. Излез, аз бях много чуден, когато дадоха 28 милиона паунда за един 28 годишен играч. Безкрайно очуден. И то от Шахтьор Донецк, но се оказа, че той си заслужава всяко пени платени за него. Така е. Платено за него. Всяко пени, даже мисля, че и тук миналата година излезе информация, че всъщност той е финансирал с 1 или 2 или малко, или 3 милиона 3 паунда. 3 един, милиона. А, 3 милиона. 3 значи, милиона той е дал, да. За да финансирал е, за да отиде в Сити. И когато започна да играе, не беше вече, видя го в игра и не се очудих, че в крайна сметка един от железните бойци на Сити по това време, Гарет Бари, просто реши да се премести. Защото Гарет Бари имаше фантастична кариера, изключително млад, стана капитан на Астън Вила, изкара много, така, доста добри години. Когато го купи Манчини, игра фантастично за нашия клуб. Но след като го гледах Фернандиньо продължение може би на половината или на целия сезон, за мен просто дилема нямаше. Очевидно беше, че Фернандиньо е по-добрата възможност за клуба. Така е. Плюс това всички знаем, че той може да играе на поне 7 позиции. Доказал го е, правил го е, първо като десен бек, после дефанзивен халф, после... не знам дали спомниш, при нас дори играеш като дясно крило атакуващо. Имаше и такива... Имаше. Готов е да играе навсякъде, наистина. Има таланта за това. Така е. Но сега решението се е негово. Няма... Не мисля, че някой би му се разтърдил за това негово решение. Единствено може да му пожелаем успех. Но той каза, че е на 100% ударен на Манчестър Сити и неговите думи бяха, надявам се, за последните мои дни в Манчестър да спечелим абсолютно всяка една купа, за която играем. Нека му го пожелаем наистина това да се случи. Така. И така с една широка усмивка да поеме към родната Бразилия. До тук с обзора за Висшата лига, батемите, защото все пак сме се събрали да говорим за Шампионска лига. Доста време говорихме, нищо не сме казали. Справяме срещу Чоло Симеоне в Мадрид и с само единия гол, който ни е преднина вкаран на нашия стадион. Мисля, че така има от какво се притесняваме. Ти как мислиш? Какво би предложил Чоло Симеоне срещу нашите? Ами със сигурност няма да се впусне във вихрени атаки, но ако успеем да отбележим първи гол, това ще преобърне плановете му и смятам, че тогава няма да ги бием само с един гол, може би ще бъдат с повече. На самата игра на Атлетико Мадрид, откакто самата така конструкция на играта, която той въведе и вече практикува 10, мисли, или 11 години в Атлетико Мадрид, на включва изключително един фантастичен вратар като за начало и брилянтна игра в дефанзивен план, което
Даже кой беше казал, не помня, някой от големите, дали беше майче Марко Ван Бастен, беше казал, представете ли си какъв ужас да гледаш Антуан Гризман и Жоао Феликс, играещи в защита. Ами видяхме го и това на нашия стадион. Но това е неговият начин. Прави го достатъчно успешен, тъй като Атлетико Мадрид винаги е бил така от групата преследвачи, включващи Билбао, така спорадични избухвания на Валенсия. Там голямата двойка си я знаем, това са Барселона и Реал Мадрид. Но и той с един футбол от типа на този, който практикува нашия клуб сега с Гвардиола, би бил много трудно постижим, тъй като за това ще му трябва съответни изпълнители. Но пък и той като играч, си го спомня, той си беше наистина един дефазивен халф на много високо ниво. Един така безкрайен провокатор. Спомням си колко пъти съм го псувал заради червения картон на Бекъм на това на световното първенство 98 година. Наистина един провокатор. И неговият тим е нормално да играе така. Очевидно това са неговите схващания за футбола. Носи му успех, направи ги с много голяма мисля. След Ради Антич и Любо Пенев, те не бяха стали шампион, докато не ги взе той. Да, станаха точно. Един път, не един път или два пъти станаха шампион. Два пъти станаха, мисля, че миналата година беше. Миналата година, втората титла, да. Който като погледне на така човек, като се обърне назад, е едно постижение достойно за уважение, защото през останалите години на върха бяха грандовете, абсолютните грандове Реал и Барселона. Така че да станеш два пъти шампион в тяхно присъствие, наистина едно уникално постижение за него като футболист. Като треньор. Като футболист чак такива успехи нямаше, но очевидно е, че амбицията му е безкрайна. И въпреки лакатушенията този сезон, защото те на практика много рано сдадоха титлата, аз не вярвам, че са в състояние да се доближат, даже най-вероятно ще изпуснат и второто място, и третото, пардон, даже, защото за второто, според мен, ще се борят Севилия и Барселона. Ако успее да завърши четвърти, ще бъде един успех наистина, защото ще позволи участието на клуба му в Шампионска лига за поредна година. Така е, в момента те са с 57 точки, пред тях са Севилия и Барса с по 60, а Реал Мадрид е много далеч напред, за 72 точки, така че наистина ще бъде така сериозна борбата. Нека не забравяме, че Реал Бетис с нашият бивш треньор Манел Пелегрини са само на точка зад тях. Така че борбата е много сериозна там, наистина. Аз мисля, че тук какво, как да кажа, да жертва Шампионска лига, те така или иначе едва ли ще успеят да. Не, няма шанс, според мен, изобщо. Но смятам, че пък ще хвърлят останалите си сили до края на сезона, за да влязат пак в Шампионска лига. И не мисля, че ще загубим този матч. Сега може да се случи нещо, някакъв хикс, примерно един на един, нещо от сорта, но не мисля, че ще отпадне. Сега всичко е възможно, ясно е. За нас ще пропусне Габи Джи, един от голмайсторите в миналия матч, заради натрупани жълти картони. Изключително глупа жълт картон, между другото, в първия матч. Спореше с съдията, но... Е, пригоря. Просто пригоря. Да. Но пък, след като вкара сега гола срещу Ливърпул, така прощаваме му, нека се почине. Един интересен факт, между другото, докато бяхме на обиколката на стадиона, този гида обясняваше, че ако тази вечер Габриел Жезус вкара гол, няма да направи неговото си обаждане, защото майка му е на стадиона и ще направи другото си отпразнуване на гола, и то беше точно така, наистина, като вкара гол, супърли, така потърси по трибуните майка си. Интересно е, нали, така като ти го е казал човек, който, нали, се е от клуба, и ние бяхме сигурни, че всъщност няма да тръгне да звъри по телефона, и така
бяхме и така стана. Щастливи, да. Та, със сигурност няма да се фърлят напред, това не е тяхния стил, но пък те имат един гол да връщат, трябва да направят нещо, за да се случи този гол да върнат. Ще бъде интересно, със сигурност, но пък и нашите момчета са подготвени за тези много опасни контратаки от тяхна страна. Ще видим сега как ще подходи Гвардиола. Другият, който за жал все още не се излекува от контузия, е Рубен Диеш. Да, той тренира вече с отбора. Така има индикации, че вече може би ще седне на резервната скамейка, но наистина много тежко се оказа тази негова контузия, получена срещу Питърборо за FA Cup. И наистина липсва. Сега, въпреки че Джон Стоунс се представи много добре за Лапорт, особено миналия матч беше на много високо ниво. И Аке също показа, че може да се разчита на него във всеки един момент, въпреки че не получава доста игрово време. В моментите, в които влиза, наистина се представя на едно изключително ниво. Така че Рубен Диеш, как да кажа, сега може би с тази контузия, да, той ще се отпочине психически и ще се върне в най-важният период на края на сезона, в който наистина ще имаме нужда от всеки един играч. Така че не се усети чак толкова неговата липса. Да, загубихме точки, загубихме няколко мача, но няма как. Това е Висшата лига, всички знаем, че там няма слаби отбори и такива сигурни матчове. Абсурд. Истина. А така. Общо взето, тук трябва да направим едно уточнение, че записваме в момента, когато играят реваншите си от Шампионска лига и в нашия поток са Реал Мадрид и Челси. Сега е полувреме и Челси успяха да върнат един гол, така че общия резултат е 3 на 2. Може пък да гледаме един на английски полуфинал. Как мислиш? Ами, малко трудно ще стане, защото това трябваше да го направят в Лондон, но пък случва се, хората грешат. Тази топка, която на практика уби изобщо интригата в матча, която сбърка Менди, направо ги съсече, те до края не можаха. Съсече самочувствието им. Така че до края не успяха съвсем да, макар че имаха доста възможности да отбележат гол, но не е невъзможно. Смахането на правилото за гол на чущ терен, победа с още, т.е. ако успеят да вкарат още един гол, това означава, че си изравнява общия резултат и ако не се промени нещо, ще си играят продължение и дуспи. Така че аз всичко, но по-скоро желая да се паднем в Челси и да минем през тях, за да отидем на финал в Париж. Имаме. И ако можем там да срещнем Ливърпул и тях да победим, ще стане чудесно. Така след това... Тогава наистина ще бъдем номер едно. Пък да вземем освен това и FA Cup и да станем шампион, това ще е наистина уникално постижение. Ако трябва да бъда така, днеска вчера и днес си мислих, ние може би не си даваме така достатъчно сметка за това, че в момента нашия клуб твори история, буквални смисъл на думата. Както считах за история на този велик матч 2005 в Истанбул, когато Ливърпул бяха смачкани първото полувреме и най-малкото, с което можеха да се отърват, е 3 на 0. Обърнаха матч и взеха купата с дуспи. Това беше наистина история, но това, което прави сега нашия клуб с... оказа се, нали, освен точка в класирането, оказа се, че за последните 4 години Сити са спечели в шампионата 338 точки, Ливърпул 337. Пак една точка, нали, само по-малко. Това наистина е нещо, което нито един клуб не е правил. Ако ние успеем да вземем титлата и тази година, това означава, че за 10 години ние сме 5 пъти шампион. Това са го правили горе-долу за такъв период от време само Ливърпул и Манчестър Юнайтед. Никой друг. Въпросът наистина е, че има да наваксваме доста, но
Важното е, че клубът е организиран по начин, по правилния начин, ръководи се от хора професионалисти, които се занимават и разбира от хем в спортно-технически аспект, хем в финансов. Така че според нас, според мен, надявам се и според всички останали фенове, наистина да продължим, така ще желая пък вероятно всички, да продължаваме така да творим истории и да наваксваме с успехите, защото най-смешните доводи, вие сте клуб без история, вие сте клуб без публика, те нямат значи, детската болест на хората в днешно време е, че не четат. Ама никак не четат. И щяха да знаят, ако наистина си бяха направили справка, щяха да знаят, че най-посетения, мисля, че беше 82 000 и нещо, най-посетения клубен матч е на нашия стадион, на Main Road, на, мисля, че беше матч за купата с Stoke City. Точно за купата. Щяха да знаят, че ние държим рекорда за извън Уембли, за най-голяма посещаемост. После не сме играли нито с Ливърпул, нито с Манчестър Юнайтед, с Сток Сити. И това още един път показва, въпреки че те в тези години не са били. Те никога не са били от класата на големите. Но това заедно с силния период, освен и с парадокса да станеш шампион на другата година, да изпаднеш с най-много отбелязани голови от всички в дивизията, или пък силния период 60-те и 70-те години, на който аз хванах само една третинка от края, слушайки Педи Фини и Сетради Спешъл Студио и Морнинг Стар четейки. Това наистина, на което сме свидетели в момента, е наистина история и може би ще го осъзнаем, когато отмине малко време и така и от дистанция на времето, ще можем да го разберем, че ние мисля, че ако не станахме тази година, клубът, който за най-кратко време постигал 100 победи в Шампионската лига. Така е, точно така. Така че наистина сме свидетели на един исторически момент за клуба. Бием рекорд след рекорд и то не заради самите рекорди, а наистина желанието на хората, които го управляват и вероятно и на собственика със сигурност. Даже и на играчи е наистина клубът да върви напред. Клубът да върви напред и да се развива. Наистина шампионският менталитет на клуба вече е без всякакво съмнение. Без сянка на съмнение. И това е най-голямото постижение и благодарение на усилията, които положи Манчини, Пелегрини и сега Гвардиола. Това е което, така бих казал, със съжаление, липса на Юнайтед. Казвам със съжаление, защото бих искал да има повече равностойни матчове, малко повече интрига и тогава наистина победите ни ще бъдат по-сладки. Но факт е, че наистина шампионският менталитет се настани в самия клуб, не само в играчите. Така че това е наистина история и аз съм много щастлив, че имаме възможност да го гледаме. Да го гледаме в реално време, не да четем по книгите, какво е било, как е било и така. Така, наистина, това е една невероятна ера, в която всички ние се радваме, че изобщо я виждаме наживо и така преживяваме. А иначе, една интересна случка, която се сещам сега, в едно от последните интервюта, които бяха с Кайл Уокър, говореше той точно за това, за което и ти сега. Той каза, бях на предсезонна подготовка, когато Ман Сити ми предложи да подпиша. Предните два сезона ние Тотнам, ние бяхме завършили преди тях и аз се чурих много дали реално правя правилната стъпка, правилния ход. Говорих с баща ми тогава и той ми каза, сине, отиди в Ман Сити, те ще са следващата сила. И казва, послушах го, така и стана. И още в първият ми матч, гостуване на Брайтън, тогава се спомня, като стъпих на терен, просто ме побиха тръпки, защото аз наистина усетих точно това, че шампионския, този победителския менталитет е вкоренен в клуба и
И каза, аз знаех, че ще вдигам много трофеи. Каза, на мен ми писна да съм онзи вторият отбор, който пляска, който прави шампионски шпалери и всичко такова. Сега, с уважение към феновете на Тотнам, но не точно така. И той каза, аз много се радвам, че направих този мой избор и малкото приятели, такива близки, които са до него, които също така е споделило това съмнение, дали е правилният ход. Сега ми казват, тупът ме по рамото и ми казват, абе, ти сега осъзнаваш ли, че всъщност ти си в най-успешният период на клуба Ман Сити и най-вероятно ще останеш запомнен като един от най-добрите десни бекове за всички времена. И той каза, аз представяте ли се да бях станал в Тотнам, нали? Какво ще да се случи? Така, но трябва да се отбележи, че бащата на Уокър очевидно разбира от футбол. Точно така, браво, браво на него, наистина, усеща ги нещата. Ако искаш, се пак да дадем една прогноза така, за края на нашия епизод. Как мисля, че ще свърши двубоя? Ако отбележим първи гол и то, така да речем, първото по време и самото начало на матча, виждаме едно спокойно 0 на 3 или 1 на 3. Тоест наша полза. Така, така, разбирам. 3 на 0 или 3 на 1 в наша полза. Аз мисля, че Атлетико ще вкарат също. Едва ли ще се разменем без да допуснем гол, но пък смятам, че и ние ще отбележим, дори ще вземем този матч, така че аз ще кажа 1-2. Гол-гол, 1-2 и така, успешно ще видим срещу кого ще се изправим. Сигурно се надявам, естествено, всичко е възможно в футбола, но наистина мисля, че ще продължим напред и ще видим срещу дали отново ще ходим до Мадрид или просто ще се играем на английска земя. С нашите приятели от Челси, които имаме да им връщаме. Така е. За миналия сезон имаме да им връщаме години наред. А представя си, ако се паднем с Реал Мадрид и ги бием пак два пъти, ние вероятно сме единствени отбор в света, който ще има 4 мача с Реал и ще бъде 4 пъти победител от тях. Така че ние сме го обсъждали вече от един момент от 8 финала на сам към финала, който ти се падне, трябва да си готов да го биеш, ако искаш да спечелиш купата. Дали са Реал, дали са Челси, наистина е така, вече няма, категорично няма слаби отбори. Вече дори в групите почти няма слаби отбори. Какво да говорим вече да е елиминационната фаза. Така че, срещу който и да играем, дали срещу Челси или Реал, да се надявам да успеем да победим утре, за да се класираме за полуфинала. И там да победим, за да отидем на финала. Пък да не успеем да вземем най-накрая тази проклета куп. Да, истина. Всичко по реда се, така нека първо да... Матч за матч, както казва Гвардиола. Играе матч за матч. Точно така, да. Добре, благодаря ти много, батя Мите. Радвам се много, че побърборихме. И аз така. Чао и бъдете здрави. Приятна вечер на всички. Чао.